Като Гришо е ядосан, всички сме ядосани. Като Гришо е ом, всички сме ом. Като Гришо прави паркур, всички правим паркур. Като Гришо се смее пред сграда в Куала Лумпур, всички се смеем. Като Гришо си прави селфи, всички искаме да си направим селфи. С Гришо. Свали кепчър, регистрирай се и играй на тъла на РБГ, за да спечелиш да се снимаш с Гришо, че и да гледаш негов матч на живо.